Не схванах точно какво стане, извините. Нещо ми крашна. Така. Ще приемем, че това е епизод 6 епизод 6, дами и господа, на GTA San Andreas с Mega Sonic 61. Миналият епизод ми крашна. Затова аз просто отете вих как бози. Фреймовете много паднаха. Точно заради това се очудих. Нещо ми стана странничко. Абе, да прием, че това е епизод 6 за тези, които са ми гледали минали епизод. Оле-ле. Грешен път. Така. Ще мога да се промуша. Това е хубаво. Оремо. Да бе, смашках колелото и нищо не ми каза. Положи си. Ето с камион как минава между коите. Това е просто уникат. Как са спалнат от тук? Уй! Окей, че е съгласна. О, ясно, тук военни, раз, два, три. Тук военни, така. Тук военни штрипи. Така, да видим. Сега мисля, че ще взимаме оръжията. Защото уж Голстрит там няма ли оръжие, раз, два, три, глупости. Какво искаш? Тю си е моя пистолет. Сега тука ли? Тука? Да, аз го казвам. Не, дами господа, извинете, аз имам този проблем. Дойде моя приятел, тук се промъркал, ама статка ми пуснал. Каже нещо. Чекиро. Чекиро, разбрахте ли? Опа. Какъв стил. Супер. Най-сетне дойде моя приятел. Сега. Той ще ме вдъхновява да не оцелвам бутони. Какво става тук? Те сболя. Да си ми патроните. Проните. Така. Говори ми тук. Ни прекъсваме никой. Хората искат да гледат просто. Бип. Така. Мали, коста тука. Как може да съм толкова прост? Защо така? Извинете за моята простотия. Пак извинете за моята простотия. И сега не стане. Така. Очевидно ще решим да вземем друг. Защото нещо. Ами да, сигурно. Бип. Само да ни преобръщаме този. Защото това райдър няма да се справи сам. Трябва да отида да му помагам, че раз, два. Не, просто так. Добре, давай CJ6, глупости, раз, два, три. Аре, не ме предавай, не съм ти изневеряла, скъпа. С друга кола. Както студент чай дед пише. Мали. Как ти профила в това в YouTube, да те споменем? Така. Погледнете, че ми кирчу в YouTube. Да видим дали нещо ще излезне. Или ме лъжи, моя як приятел. Или са бъзика. Едно от тези. Да. Така. Бип. Умря. Бип. Не!
Няма. О, не приключи. Сега подробности. И хто просто так, значи. Не може да се оправя сам и няма да може. Тан, цъкчик, тан, тан, тан. Ама да то бъгна ли? Така. Аре! Бъгне! А не, съм бе, защо не съм? Ще же яко. Къв се тя? Тата един смажа. Мип, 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 мип. Мип, мип. Зыгар, та-та-та-та. Тан, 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 тан. Мангал. Тан, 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 тан. Нет, я за что сега? За что? Така, добре, що ако беше го взел, ще загубя мисията между другото. Това е една тъпа подробност, която пак ви казвам, може би аз не ви интересува. Айде стрели го е! Така. Помагам на Райдър, бе. Бип, бип. Да, както не знам. Само че аз съм седи. Вижка съм го облекал просто прекрасно. Знам се стрела, бе. И то обаче може да се справя сам. Айде, не бе, няма да ципиш моето. Още две. Като е толкова точно има. Бип, бип. Сам да дигнем военния, защото после. Не бе, защо? Добре, че тези военни са неточни. И Райдър. Райдър е на повече кръв от мен. Ух, простак. Айде в крака. Помага чак. Да. Райдър е на повече кръв от мен. Това виждал ли си го? Yes. Между другото, това е приятеля, на който ще му правя... Ще му минавам на мисията с танцовщата кола. Да, обясних. Не ти достигат копчета. Раз, два, три. Още едно. Айде, стига. Минахме мисията. Але, каче се ударе, мангал. Коло? Не. Мерси, за патроните. И чао. Довиждане, беше ми приятно. Така. Сега. Да отиваме. Само че ти звуни... ето ме преследвам, да знаех. Чакай, къде ли кара уж? Не? Моля се. Раз, два, три. Да бе, камен на две гуми. Защото така се кара. Не моите е. Така се камен. Омага. Това с камен. Мип. Нали, ако натисна Shift, мога да го пусна и да гръмна колите, само че нали, по-хубаво да не, защото ако ги изхъбя всичките пък, ще такова. Ако ги изхъбя пък всичките, ще загубя мисията. Пип! Довиждане, чао, начни. Така. Вредня! Що бъкна ти? Гумата отиде! Така съм на... не на тук. Защо не на тук? Аре, прям бъгна за копче. Назад е! Назад! Назад и напред! Назад е! Назад! Така. Раз, два, три. Бип. Да продължаваме. Балас. Детет. Паш за глава. Трябва да стана с повече от 4. Няма за 6. Трябва да дори може още. Обаче аз карам супер. Става спокойна гума. Фреймовете ми паднаха гадно. Да бе? В момента аз мисля да не взема да драскам. Ще няма спри. Значи да ставя мисията на изцяло къщата, да взема спрея, се върна, въпреки че няма знам къде. И така. Окей. Както кажеш.
Голяма работа. Уважават на хората. Няма. Сега си му хареса. Ооо, окей, какво прави? Така, сега отиваме. Не знам къде. Ще минам пряко. Добре. Хубаво. Не бе. Така. Не бе! Видя ли го това? Видя ли го това? Ой, гати. Какъв залез само на две гуми. Сега да се поправям камиона. Супер паркирах. Аз червен камион. Пак ми бъдна предното копче и сега не мога назад. Оправи се. Бип, бип, бип. Така. Поне стана червен, не с спука на гума. Това е важното. Биг смок. Отиваме. После. На мен нещо ми крашна житейката и... После такова... Направих... Това е 6 епизод, защото 5 епизод нещо крашна. И сега, това е 6 епизод между. Кой е? Слушалките слушам. Случайно. Ти не можеш да чуеш, но аз мога. Опа, извинявайте, безсмислени инциденти правим. Това са просто едни инциденти, да никой нарочно не е блъскал. Чуете ли? И никой от никой не е бягал нарочно. Мисля със сигурно ти е тъп, защото не чуеш звука, но... Аз го чувам през слушалки. И ми гад. Сега. Тан. Yeah. О, да! Последната не бих смел. Нищо. Голяма работа си съм подказал. Той е една подсказка, тъй да спрат. Да, първото ще ме ще подказвам. Така. Скоро ще го сменям дрехите, ако някой от вас ми пише да сменям. Тъй не, че има някой да гледа. Аз се го правя за мой кеф. За кефа на хората, ако има скрин. Оле-ле. Аз така се взех. Простас. Умре. Идиот. Той има бронжилка. Я ga видя бронжилката. Умре. Бам хедшот. Бам хед. О, мага. Тан, чик-чик. Тан. Мисля, че е невъзможно на две. Аре! Опа. Дъка. Ох, мамо, парите. Добре! Самага. Ти без тиши. Мерси. Опа, лянка. Ръшвам. Те не бил. Чик. Хедшот. Аре, хедшота поеми. Така. Кое? Аре. Big smoke, motherfucker. Аре. Сега вижте най-хубавия бибокс. Чао.
Това! Уй, мамо! Мамо, камиона. Вах. Ама тя в полиция не иде. Да, по нас на голи, що стреляме по тях, нищо няма, гърмят коли само, нищо друго. Така че, да. Не. Сега първо итко ще регутря, защото те там са по-голяма заплаха. Чао. Откъде е? Да ви гръмна и хубавите коли да ви гръмна. Защо точно тук зареждаше? Може да ухита много яко. Чиди се! Какво правиш, приятел? Да се говорим! Така, чао. Това въздуха го свали. Иди, колите да дойдоха. Ниче, много яка мисика, много яка е направена. Шофьора кара без глава, супер просто. Ой, мамо. Върх камиона. Но, няма смисъл, защото това е програмиран този камион да кара супер. И не мога да огръмна, това е тъп. Умре! Количка забила. Умре? И шофьора кръвно точен. Не, да си пукна и гумите, да ти пукна. Всичките гуми. Шофьора кара без глава. Ой, мамо. Добре, че е този пич тук до мен кара хубаво. Здрасти, приятел! Кое? Оле-ле. Спира колата за поле. Какво ста, приятел? Приятели? Какво правите? Ето не е гостите. Ето е! Опа. Да. Сега тя поставя. Айде сега. Ега ти кефа, ега ти кефа! Това ще много яко. Познавам много яко направена мисика. Кърчи! Няма да се хаби за тия постати. Вижте сега как можете да ги направите на сапунки. Правите! Така и после. Вече всички се отиват. И сега ни се измъкнахме. Това може че гърми. И така. Малко свършам клипа. Така, това беше от мен. Megasonic 61. Другия път ще съм с пълна кръв, с пълна броня и ще отида да сейфвам, обещавам. Довиждане на всички! Уху!